Гълтай, гълтай. Да? Да я изправим ли още? Не. Искаш ли още? Лампичката ли свети? Лампичка свети. Искаш ли още каша? Малко каша още. Ела насам. Хубава каша. Да. Хубава работа. И не я плюй. Яша, плиз. Не ритай фотоапарата. Да. Лампичката свети. Хоп. Каша. Хоп. Каша. Хоп. Принцеса. Гълтай. Не е кебабче, ама трябва да минем през това, за да стигнем до кебабче. Да, момиче. Да. Да обършим малко устата. Още малко. Принцеса! Още една лъжичка. Малко само. Ближи си го, айде, ближи го. Айде де, не го връщай. Гълтай. Тежка. Тя не реви. Ръчуните. Чакай. Прасе. Да, прасе. Майките тъйто на цапа. Тя го връща. Че връща. Различни Продължа да връща. Тя избършим от цънката, че не е особено фотогенично. Отново не е хубавото момиче. Усмихнатото. Да, щастливото. Лари! Ей! Какво стана? Другата каша може да я изяде? Ето го и Рони. Рони, каша ще ядеш ли? Каша? Хареса ли ти? Не. Как чета с опашката? Ще дам остатъка в твоята куха. Може да я изяде. Няма ли да? Кътчето му напада. Срещу светлината аз не беше да. Кажи а? Тя не знае азбуката. Как стиска устата. Кажи а? Може би трябва да слагаш повече мляко. И сложих. Повече. Една супена лъжица на 50 мл. Да стане още по-тежко. После ще Аз го разредих още дори. Утре пак. Да. Слушам, мама.